По идея на Rotary Club Враца, от началото на месеца бяха поставени 20 нови светещи знаци. Организацията е дарила 10 от тях, които указват преминаването на деца, а със средства от капиталовата програма на община Враца са закупени още 10 иновативни знаци, показващи, че в близост има пешеходна пътека. Има шофьори, които смятат, че бързите автомобили трябва да се тестват в града. Това е за мен нещо много притеснително, поради простата причина, че се дава предпоставки за пътно-транспортни произшествия. Съжаление, през и изминалата, и тази година имаше и жертви заради несъобразена скорост. И това е идеята да завишим вниманието, особено около училищата, на шофьорите да карат внимателно. Отделно от това, в момента пред едно от училищата във Враца предвиждаме да бъде направена и 3D пешеходна пътека, така че да тестваме дали тя ще се хареса, дали ще се разпознава, дали ще се акцентира върху нея, дали ще се възприема от водачите и от пешеходците. Новите знаци се приемат с ухото от врачани. Одобрявам го, разбира се, защото се забелезва, че има пешеходна пътека. Това улеснява и пешеходците, улеснява и шофьорите. Варна още преди години ги беха наслагали тия светещи табели, е много удачно. Ако има свети, да не кара нощно време. Предупредително са децата, за родители, така нататък, така че би трябвало да има ефект. Харесва ни. А оказват ли влияние светещите пътни знаци върху вниманието на шофьорите? Ма да се спазва. Иначе са хубави тия неща. Но българи на нищо не спазва вече. Само пешеходците, предполагам, че обръща внимание. Шофьорите... Никой нищо не спира и никой му не е зор. Дори и на пешеходната пътека да застанеш, никой ти не дава предимство. Според гражданите, най-сигурният начин за повишаване бдителността на шофьорите е засиленото полицейско присъствие. Нали, излизате тук от кръстовището, веднага резко газ, особено по мотористите, е ужас. Мисля, че с едно полицейско присъствие, защото съм виждал с ги някой път е тук, на този паркинг за ставата, тия полегналите полицаи, има ефект от това нещо. Други са категорични, че всичко опира до човешкото самосъзнание. Всичко опира до самосъзнанието. Ако човека няма съзнание, нищо не може да се промени от тия знаци специално. Само ние сме си безотговорни, контрола е да си има, ние сме безотговорни.